един. Не си от най-точните. Ай на по 5 оцелване. А, да. Тогава трябва да те чакам не знам до кога. Дошли куковичката. Да. По много странен начин стреляш. Как? Еми както аз. А ти как го правиш? Еми, гледай и се учи. Какво е това опъване? Какво е това? Айде, давай, Никола. Егли, също ти... Браво, бе! И там защото с гъчкани две една на друга. Ще ти влезе малко у носа кожата на прашката. Така опъваш, ама... Стана. Почнаха да ме лазат разни папатаци, комарища. Ники, сега се лигавиш, кое е това опъване? И как? Ами сега ще ти покажа как. Искам прашката Ето. в моите ръце и само да ми. Вземи да ме снимаш. Само дръж това пуснат. Леко да натиснеш на това копче. Аз ще си взема камъче. Да видим сега какви най-сакатите камъни за мен ги остави. Ела, тук само да не паднеш в ръка. Кутийките ли снимаш или мене? Тук е. Главно кутийките. Двамата. Като дойдеш тук зад мене, и двамата ще може да ги снимаш. Тинг! Как се чува рикошет. Снимай и кутийките. Гледай се. И съвсем пуска. Много са като снимам, макар и. Много големи камъни си. Оу, падна. Много са като снимам, макар и. Защо са като? Просто държиш. Не да клатиш, само дръжиш това. Брулих шумата само. Вече не са две една до друга и няма как да целят две с един удар. Добре, айде, стига показно. Сега си ти наред. Да, искам